за реформата в HTML кода. Първо се пише form action, mail to и се пишете мейла, на който искате да ви се изпращат съобщението. После method post, enctype, textplain. И затваряте тази на формата. Като пишете тези работи за чекбоксове, радиобутони и така нататък, които сега ще ви покажа как се пишете. Само ще копирам това. Така. За текстово поле пишем input type равно на таблички name и username. Пише това. Да, така. И затваряте с така от чакта, както видите. Чок, да. За радиобутона се пише, тук само се пише не текст, а radio за радиобутон. Сещате се. После в name city, value София и тук виждате това, тук излиза тук София. И да мина на нов ред. Това е също за другия радиобутон Париж. А за чекбокса се пише тук чекбокс. Името, това name, value и текст, който искате да ви зададе. Връщам. Трябва да предам надолу. И така и за другите, за I have a car, I have a plane, спиш чекбокс за чекбокс. Тирал. Падащо меню се пише с Select Name Cars. Пишете за Value и Mercedes, това, което ви излиза тук в падащото меню. И накрая затваряш такт Select. За бутон Input Time Submit Value Send. Value е това, което пише тук. Така, сега искам всеки да направи по една форма.